Мирка, брат, напред. и запуши устата, брат. И стой колко мой. А пой ми се въздух и за го заръшва. Не бе, държа. Чакай на семка. Пой ми се въздух и задръшваш, так. Не бе, държа още бе. Аба задръж, бе! Държиш докато можеш и тогава спускаш, бе. Не бе, наистина. И ти спираш да ходиш. Аз поне те спирам. Да, бе, човек. Моля. Той добре. Той изправях муца. Слушай, ма. Вари си, моля, как. Ма това е речи тарова. Бая, човек. Ма е речи тарова. Ей, то спроговори, бе. От 2 часа не съм чувал гласа, още так. Без мъч. Лично ни хоцеш. Мой се легаеш как. Я спе, прашки. Ти си застели, кола. Деве. Остевиш. Отговаряйте. Ай, остева. А остига Мирка. Да, чуда. Дай му да. Дайте му да. Охладилник. Дайте удута. Ама от чумата му нали? Дуна Не ударе. му чумата, венци. Нека биш дух. Набира. Има тюнет. Виж от скоча Мирка. Да. Сега е различно. Да. Напред тъкай. Давай. Да си... Да си... И да. Утре какво ще се смее на този клип? 3 минути вече. Те не сговорки, бе. Ти представяш, че не си цял ден, като пихме кафе и ти да биш. Я пицем. Ко? Я то сериозно. Виж, каже, тъй боли пари. Ай, ес. Направо ми сериозно. Тихо е. Поеми въздух, Разов, мълчи, брат, мълчи. Поеми, мълчи, колко държиш. Аз те... Дръж! Дръж! Дръж се. Как го дръжи пиво да? А, пъби си въздух да дръж, бе. А, Мирсуа. Иш так. Его е свърши. Поеми си въздух и дръж. Няма повече. Защо си ни пак, бе? Няма. Мироле. Димитре, не. Мироле. Не, Няма, свърши вече. свърши.